Добър ден, аз съм доцент Васил Трайков, председател на Дружеството на кардиолозите в България и се намирам на изложбата на Европейския алианс за човешко здраве тук в Страсбург. С мен е господин Радан Кънев от Европейската народна партия. Добър ден! Благодаря ви за подкрепата на това събитие. За нас е чест да бъдете сред нас. За мен е удоволствие и чест за мен съм. Аз ви благодаря, че организирате тази прекрасна изложба. За вече 4 години работа в Комисията по обществено здраве и здравната подкомисия, която направихме, проблема за незаразните заболявания, сърдечно-съдовите заболявания, хроничните състояния е водеща тема. Но това, което трябва да кажа е, както е водеща тема, така реални мерки на ниво Европейски съюз за момента няма. Или най-малкото далеч няма достатъчно. Много хора, аз гледах сега, например, социологическо проучване, че над 60% от българите искат Европа да е по-активна в здравната политика. Истината е обаче, че не сме стигнали до там и аз се надявам в следващия мандат да има в тази сфера голям напредък. Това е и нашата цел. Европейския алианс, пък и ние като научно дружество работим по създаването на национален план за сърдечно здраве, който, разбира се, е създаден на европейско ниво и който в момента този алианс работи за да бъде въведен на европейско ниво. И затова разчитаме на вашата подкрепа. Трябва ни политическа воля това да може да се случи, за да може да заработи в името на доброто на българските граждани и на европейските граждани като цяло. Какво очаквате от следващия законодателен мандат 24-29 година? Дали е обозримо да се случи тази промяна, този нов модел да се приложи? Да, аз мисля, че е възможно. Мисля, че здравето ще бъде един от приоритетите на следващата комисия и на следващия Европейски парламент. Че малко ще бъде свален натиска от екологичните мерки, климата, индустрията, който беше изключително силен в настоящия мандат и ще има по-силен акцент върху здравните политики. Много ще е трудно, защото държавите са изключително ревниви, когато пазят здравните си политики. Особено богатите държави, които виждат страх от, грубо казано, източване на техните здравни фондове към по-бедни държави. Но когато става дума за профилактика, за превенция на хронични заболявания, за мерки, които с лекота могат и бих казал трябва да бъдат общоевропейски, защото проблема очевидно е за всички ни, мисля, че ще имаме сериозен напредък. Между другото, знаете ли, за тези 4 години, това, което ми направи най-силно впечатление, и ви призовавам да се борите вие и ние, разбира се, заедно с вас, изключително са ревниви държавите към споделяне на данни. Ние имаме голям проблем да създадем необходимите пулове, как се казва, от информация, бази данни информационни за този огромен масив от почти половин милиард души, които живеят в Европа, които биха могли да ни дадат огромна информация за взаимовръзките между различни заболявания, например. Но държавите много се съпротивляват, когато става дума за така наречения data sharing или споделяне на данни. Трябва да убеждаваме явно правителство по правителство и министър по министър колко е важно. Да, това е изключително важно и това е един от приоритетите на този план. Естествено, той ще бъде транслиран и в нашата действителност, но аз знам, че Европа работи в насока да обедини тези данни. Действително, вероятно ще е доста трудно, но се надяваме това да се случи. Днес ще гласуваме първо гласуване по точно европейски акт за споделяне на данни. То ще бъде успешно, имаме вече мнозинство, но това, за което сме се съгласили, от сега мога да кажа, не е достатъчно. Важно е, в добра посока, но далеч не е достатъчно. Разбирам. Много ви благодаря, че на вашата подкрепа. Това е изключително важно за нас и за доброто на всички европейски и български граждани. Много ви благодаря. Благодаря.